как една държава може да наруши основните човешки права, извършени от българското правителство с помощта на МВР и прокуратура. Нарушаването на правото на собственост, конкретно действие на правителството, представляват и ясно и сериозно вмешателство, което противоречи на член 1 от протокол 1 към Европейската конвенция на правата на човека, които гарантират правото на мирно ползване на собствеността. Принудителното конфискуване на превозни средства без никакви правни основания и без компенсация е нарушение на разпоредбата и противоречи на основните принципи за защита на частната собственост. Освен тези действия нарушават разпоредби по член 17 от Конституцията на Република България, които утвърждават неприкосновеността на частната собственост. Член 17, алинея 1, 3 и 5 ясно посочват, че частната собственост е неприкосновена и никой не може